добре ли съм, че мога да гледа някоя маска? Аз съм Искрен, 18 години. Как се запозна с момче? Кое те наведе на това той да бъде твой татуист? Разбрах от един авер, който си направи татус и реших да го питам къде го е направил и ми каза, нали, при него. И реших да погледна Инстаграм страницата му и на същото време видях, че е пуснал giveaway за безплатни татуси. Викам, явно е писано и викам, ще се пусна, какъв шанс сега да ми се падне някакъв. И взема, че не знам кое място бях взел, второ май за 200 лева, нещо такова. Писано отидох, направих си, мисля, че 2 татуса при него. Това първите ти татуси някога ли са при Да, него? това са ми първите татуси при него и се радвам, че те бяха точно при него. Неговото държание беше топ. Имах чувство, че няма да имам по-добър експириенс. Доста рядко се случва някой от първо запознат да се държи така добре с мен или като цяло. Ако говорим за болка, този на крака въобще не се усещаше. На гърба пак едва се усещаше, но мисля, че го направихме на една почивка, нещо такова. Първата ми е японския символ за любов на гърба ми. Втората, която той ми направи, беше същия ден с японския символ. Беше надпис на крака ми, който е My Mercy Prevails Over My Wrath. Преведено означава милостта ми наделява над гнева ми. И третия, един гарбан на ребрата ми, който беше голяма мъка, колкото помня. Не много голяма мъка, но нещо подобно беше. Имах пари, направих си татус. Какво ти направи така най-ярко впечатление от неговата работа? Пак казвам, начина на държание. Най-вече това, начина му на работене, винаги е в смях. Дори ако вижда, че ме боли, пак успява да ме разсмее. И още повече ме боли като се разсмея, ама не мога да се спра. Момче, по принцип, даже и го препоръчвам. Всеки път, когато някой почне ми говори до мене за татуси, нали, за първи татус или като цяло за татус, му казвам и познавам едно много готино момче, той ме е направил моите татуси. Всеки път го хваля.